За пореден път църковният празник Възнесение Господне, наричан още Спасов ден, бе отбелязан със света литургия в патриаршията на хълма Царевец. Денят се отбелязва винаги в четвъртък на 40-я ден след Възкресение Христово, Велик ден. Службата отслужи великотърновският митрополит Григорий. Бог молитва ми света Господна ми се хвална. Според Новия Завет, 40 дни след Възкресението си Исус Христос останал на земята, за да проповядва своето учение и да беседва с апостолите, движейки се между тях като Богочовек. 40 дни след Възкресението Господ Исус се явявал многократно на учениците си, разяснявал им Светото Писание, потвърждавал обещанието си за идването на Утешителя, Дух Свети. Всички ученици се убедили, че Исус наистина е възкръснал. Щастлив съм, че за пореден път се дава възможност да бъде отслужена света литургия. Именно тук, на най-висшето и високо място в Велико Търново, посочи инженер Николай Николов, един от инициаторите за възраждането на службите на Царевец. Тук беше забравено, че Търново е благословен град, че Търново е една от петте църкви на целия свят, включен в пентархията, една наследниците на Светата православна църква. Търново така, 2013 година ние за първи път отслужихме тук Светата литургия. И тъй като тогава владиката не беше съгласен да се служи вътре, тъй като това е музей, всички знаете, той е стенописан по други изисквания, в друго време и не отговаря вътре храма на тия изисквания, които владиката тогава смяташе, и той ни каза да служим отвън на поляната. Всичко бяхме нагласили на поляната, но тогава се изля такъв дъжд като изведро и Господ ни вкара вътре и първата литургия беше вътре. Не стана, да, да, въпреки всичко. След това, следващите години, тук дойдоха свещеници от цялата страна на службата, епископи, така че службата от всяка година ставаше все по-усърдна, с повече посещения, но тая година, тъй като е, общо взето сме в пандемията, още взето сме в една специална ситуация, затова нямаме официални покани към никого. Затова вътре ви виждате, че храма е разпределен на определени точки, да хората да отстоят и да са с маски и така да се съобразим с днешните времена. Днес Великотърновския митрополит за пореден път вече той лично отслужва Светата литургия, като тя започна с един благодарствен молебен към Господ от великотърновци, на който присъства градоначалника доктор инженер Панов. И така, че беше отслужена и една такава благодарствена служба към Господ за всичко, което ни
дава и каквото имаме тук на Възнесение. Възнесение е най-високото място в Велико Търново. Тук в Възнесение Господне, в патриаршеския храм, са служили 14 патриарси на България. В народния календар 7-те четвъртъци след Великден се почитат против градушка, а последният от тях Спасов ден е свързан с култа към мъртвите. Според поверието на този ден се прибират душите на всички покойници, които са на свобода от Велики четвъртък. Според българските народни вярвания на 40-я ден от Великден идват и самодиви. Те берат и се кичат с цъфналия в нощта срещу Спасов ден росен. С него могат да се лекуват болните. Ето защо в навечерието на празника болни и недъгави хора отиват да преспят на росеновите ливади. Народните вярвания гласят още, че ако на Спасов ден вали дъжд, годината ще е богата, а реколтата обилна. Днес имен ден празнуват Спас, Спаска, Спасия. Честит празник!